държиш ли? Да, ще го държа като дойде време. Сега няма нужда още. Има. Ама мамо, мести се. Направи си го хубаво да не се мести. После, кое следва? Така. И после захлупваш. Не така. Не така. А, така. Оправи си го. Не мога, мамо. Държите. Ето виж. Айде. Дай сега да го оправим. Искам да държа. Не, сега са тези, виж. Как беше? С това надолу, точно така. Внимателно. И сега пак обръщаме. Така. И... Сега виж си как си пъхнал последното. Виж как си пъхнал последното. Ще го объркаш. Не, наобратно е. Мити, ти не гледаш. Виж последното къде му е ето тази част. Пинкопел. Така. А. Добре. Пинкопел. Така. Сега. Сега какво гледаш? Дупките. Обърни го, защото пак с такова. Дупките. Ще го държа аз. Не виждам. Айде. Коя дупчица е по-голяма? Ето тази. Така. Тази по-малко. Значи, какво правихме? Малко. Бутаме така. Така. И кое ще пъхнеш? Не. Лигавиш се. Така. Да. Така. С по-голямата част надолу. И с вдлъбнатината напред. Завърти го. Виж бе, детенце. Ето така. Мити, изчакай. Защото не ти го държа. А, така. И Това. преди да бутнеш напред, пак не. Слагаш друго. Ей, тези. Мити, не това. Кои? Видите, кои останаха? Така. Наобратно, да може ето тази част да влезе навътре. Не.